vonka krije tja. Ja rostuvil njaha vetrove, razkasana vzkrs vetja. Diša moja ta zemja, ljučini pesni tja mi pja. Ima tja v srce to si sveda, Čaka tja. Moja ta zemlja, Bojka krije tja. Pesni tja mi pja, moja ta zemlja. Моята мъка и съдба. Жали тя за своите деца, разпръснати на край света. Точно си говорихме с Бойко Неделчев, защо името на диска на брат му е Деян Ангелов. Защото средно интелигентният европеец не може да каже Неделчев. Не само европеец, ами по целия свят не може да го кажа, да. Много трудно. А могат да кажат Тапчер. Мога. Той почти също. Той пак много. Та дори и Клинтън, и там има две съгласни все пак. Но решихте, т.е. Полиграм реши да издаде диска на брат ти, Деян. Диска Гранд Еморе с това име. Ами по принцип то не е ново име, тъй като то не е баща на второто име. Пък и Ангелов, де-факто ангели навсякъде има и на небето има и е много така известно като наименование, да не кажа като има съвсем. Да, Полиграм нямаха нещо против. Да, добре, Бойко, Полиграм издава диск на брат ти в ЮАР. Това, доколкото така ти ни каза, е първият диск на българин, издаван от Полиграм. Сега, не само първият диск на българин, въобще първият албум на българин, който някъде е правил, някъде е албум в някаква друга страна, пък да не говорим за най-голямата фирма в света, Полиграм. Действително това е първият албум, правен на българин от тази най-голяма фирма. Той, т.е. вашия брат, е втора година там вече. Да, януари месец става две години. Става две години. Как е? Как се чувства? Ами, ние така често с него се чуваме, поне през или всяка седмица, или през седмица. Успяваме даже да си препращаме неща по наши, по мои приятелки, стюардеси, пилоти, стюарди. А от тогава и... не е идвал в България? Тогава не. А си идвал? Ами, как да ти кажа? Чака всеки момент да вземе един там вътрешен паспорт, техен паспорт и с него да може да се върне тук, за да види всички приятели, роднини. Тоест ти стане един вид поданик? Не съвсем. Не, едва ли ще приеме поданство. Просто такъв паспорт, който се издава на, както на чуждите, чуждопребиваващите българи тук, чужденци, в син паспорт, такъв, такъв вид. Може би там не е син. А ти беше ли там? Все още не съм бил. Желавам ти да отидеш. Благодаря. Добре ли е опасност, братя Неделчеви, завинаги да останат да живеят в ЮАР, а и да пеят там? В ЮАР едва ли. Може би някъде на друго място.
Но не за винаги. Може би много често ще се връщаме тук. Едва ли ще мога винаги да бъда навън. Навън, разбира се, е по-хубаво, но родината си е родина. Носталгията е страхотно нещо. А, да. Да. Макар че били сме на много места, тук положението е доста трудно, всички го знаят и рядко така чувствам носталгия, когато съм навънка, но все пак се появява. Бойко, в този диск брат ти, в този албум, брат ти пее сам. С какви чувства посрещна ти издаването на албума? О, бях много радостен. Въобще не завиждам на такива неща. Това е голям успех. Това, че пее сам, той сам тръгна. Няма как аз да бъда там, за да го правим двамата. Въобще нито се притеснявам, нито се обиждам. Това е един голям плюс за него. Дано албумът да му свърши хубава работа, да почне да се продава. Той вече почна да се продава добре, според неговото телефонно обаждане напоследък. И се е възприел твърде добре от различни видове публика, от различни видове хора, тъй като там са много националности, като в Америка. Нека припомним на нашите зрители, а преди две години много се шумя около неговото тръгване. А защо тръгна брат? За Иван? Ами до гуша му беше дошло тук, откровено да ти кажа, но не това беше главната причина. Главната причина беше навлизането на фолк музиката в нашия бит, така да се. Нашия бит. И въобще не са точно така, нашия бит, пък да не говори за ефира в националното радио, който почна да бълва също тази музика. Поне там беше забранена, а тя е там тръгна. И просто той не искаше повече да се отъждествява с тази действителност. И реши, тръгвам и ще успея.